Здравейте хора, втора част на видеото с пластиците и новото зареждане. Първо взимам лилавото, тъй като то се е отворило вече. Това го мърдаме на страна, тъй като вече имам такива. И чакайте хора. Да, изсипваме ето тук, където е празно. Чакайте. Ще се върна, когато съм го наредила, защото да. Ето така хора, наредих лилавото, тъй като е много. И сега ето тук вътре ще събирам нещата, които имам за правене само на ластици. И сега хора ще ги преместим абсолютно всичките. Ето го. И ще преместим кукичките тук, но това ще бъде след като направим... Чакайте. След като направим... Да. И ще се върна, когато нанеса синьото. Забравих да кажа, че ще сложа кукичките ето тук вътре, след като направим, за да може все пак да са на едно място, не да отварям кутиите. Да, пакета за сега и това слагаме. Ще се върна, като съм сложила синьото и да. Наредих синьото в 3, сега ще наредя розовото, тъй като така искам. Хора, розовото е по-малко и се побрава. Сега останаха бялото и черното. Ще започнем с черното. И ще се върна, когато вече съм направила и бялото. Ето така изглежда моята кутия с ластици. И сега ще направим едно разместване, тъй като нямаме място за всичките кукички. Хората ми поне половин час да наредя и да направя разместване. И тук ми остана едно място, тъй като сложих оранжевото при жълтото. Сега ще ги разпаковаме. А тъй като остават 30 секунди, аз ще ви кажа да се направя трета част. Ще ви кажа да идете в трета част, където ще видите повече от тук нещата. И защото едно вече ме отнема по 30 минутки, 30 секунди. Даже абонирайте за канал за трета част.